Значи дано да се приключи по-бързо това нещо. Другия път сигурно ще стоят не 9 дена. Ще се стои сигурно месец, докато тия хора, Дейвид Уелингс и госпожа Данкова, не се изхвърлят от района на рудника и не си отидат. Добре, нека един път и правителство да направи нещо за... Да направи едно изключение, примерно. Плаща там, който има да им плаща и да се взима държавата, и което и наше. Защото така или иначе за 3-4 месеца ще има някакво затишие и ще продължат пак. Карате да се чувстваме като бежанци в собствената си държава. Бели роби! Роби. Бели роби! Дошли от Англия, от не знам къде и... Няма ли начин? И наистина да починят за един милион билищ, трябва да запазят. Те станат да държат. Нека да не се разваля концесия. Просто тия двамата да ги няма тук. Дейвид Уелингс и Тереза да си отидат от тук. Други да са. Да не са тия. Не играе нищо. Зинао му казва какво да прави. Една пионка. Една марионетка. Ето и доказателство. Да не казвам дето, което ние отписахме заедно с вас. Неговия подпис в момента, той КТД не тежи. Няма тежест за него. Защото тя по телефона си прави каквото си иска. Командва си охрана, командва си началник рудник, командва си началник участък, главният инженер на рудника. Командва ги по телефона и това е. Тя коли тя деса. Идва в... Иначе той е разписан. Както тя се има за голям началник, идва в 8:30-9 часа, идва в управлението, като няма хора и се отива в 1:30-2 часа сутринта. Живее някъде си във Варна. Правила тя документи оформила. Какви документи оформила? Дори да си остане концесията, дори да си остане концесия. Нека да се види, че нещо ще върши. Ако не държавата да влиза в роля, да доставят материали, той нещо трябва да се укрепва. Тези момчета не на празно ще им гният по-късно долу. Да се правят укрепване, това е национално богатство. Да не заминава и така пак на вятър. Разбира се, ние ги даваме и така. Подаряваме ги. За по 1 лев предприятия продаваме. Давахме мариците и не знам си какво правят хората. Ние сами сме си бежанци в собствената си държава. Колко хора заминали в чужбина да работят, защото тук... Вие сте живия човек. Това означава, омбудсмана е това е, живия човек. Вие сте сред нас. Но не само вие. Унес отгоре трябва да дойдат да навидат. Те да го видят това нещо. Да видим как ще го решат. Не само да стоят на топло, да си взимат заплата и да се движат парламентарните далавери. 23 минути работен ден. Аджиба, ако ние работим 23 минути, ако работи, той какво ще направи? Или какво ще направим, да. Или някой ще се гуши пак на гърба им. Не е нормално. Не е нормално. Държавата трябва да влезе в крак. Управниците, ние дето ги избираме. За какво? Защото нямаме друга алтернатива. И едните и другите маскари. Те на времето са го казали хората. Пределно ясно и тя търпи негативите на всички. В ЕТС коли да се качим в София, да набучим тези коли вътре в София и да отидем пред парламента. Точно. Ще развалят Който концесията няма веднага. да издържи. Той трябва да стане. Аз ще Трябва да стане вече. Ама не бе, аз ти говоря като цяло, не ти говоря за рудника. Аз ти говоря За едно гласуване не можеш да ги видиш там какво правят. Дават си картите на този основание да гласува за него. А ти си му гласувал доверие на това. Бойко Борисов ще и 4 пъти да става министър-председател. Да има 4 нови правителства. Пак същата работа. Само тук сумата и шивашки фирми в района под ключ работен жени. Да правят, ние да знаем за какво може да гласуваш. Да накара да гласуваш. Другия път да гласуваш с кеф за него. Няма значение кое бе. Няма значение кой.
Ма да направят нещо. Държавата Ще само да ревен, видя едно пембел, мангално, няма което значение. не може да Който управлява горе това наистина държава. Децата им вървят така, Всички не пари ще само останат тук и за пенсии, Да за не помощи, за прахосват училища. националното богатство. Милиони ще Заплати, налят. заплати, ама и той национално богатство да не го раздават за жълти стинки. Как ви се струва? Много е тежко. Другите с едно дете само да плащат квартира. 250 за 2 месеца не съм плащал, не сме плащали квартира. 500 аз само за квартира. Едната заплата ще отиде буквално за квартира. Другите разходи на храната. Ето баща му наскоро почина. Оня ден бяха 9 дена в събота. Не можеш да си посрещнеш елементарно. Той не можа да почете паметта на баща си, за да бъде съпричастен с плеите. Да се вземе екипа и да изчезва, да се маха от тук. Толкова няма кой да инженерите управлява са тази мина. толкова Милионно инженери. находище няма ли кой държавата, като не иска кой Кадър не бе, има кадър дето ще управлява. Има. Значи, четвъртите сме в света. Има един бразилски, който му свършва добива, взеше живота свършва, закриват го, ставаме третите в света. По добив на манган. То се е третия в света. Държавата, що не ще да го развиват иначе? Не може да се удържави отново. Абе, какво говориш, Държавата ни ние сме дроб, за. бе. Нека държавата да го вземе. Ние нямаме здравеопазване, защото да направят манган ли, бе? Ако държавата не иска да го дадат на миньорите се зарегистрират един кооператив, те могат да управляват тази мина по-добре от Уелингс. Уелингс са тези изрази въобще откъде. Ама като орли сега стоят отгоре му, ако този Девид му се развали концесията, да знаеш, веднага ще го вземат. Веднага ще го вземат, защото той не е. Гърция особено има Това е стратегическа суровина. Без той нещо, ако някой направи желязо, той да не се обади. Не само желязо, бе, порцелан, Всичко. А толкова богати, толкова се богата рода, такива цветни метали, такива работниците управляват. Няма шеф. злата, платини и не знам с какво съдържат тази рода. Те се избраха началник. Хората го взимат в суров вид и го обработват, значи имат технологии. В крайна сметка се надяваме да останят. Абе, 32% има манган, то с рудника. Отпадъка, който 32%. го хвърляме, преди малко бяхме с прокурора горе, отпадъка, който го хвърляме е на 17-18%. Който Вижте какво става. А 4-5 кораба е така замина. Някой продаде тя е държавна. Заминаха 4-5 кораба. Сигурен съм, че няма никаква документация за тези кораби. А това са 150-160 хиляди тона. Чиста кражба, не се едно. Чиста кражба. Това е дефиниция по Денонощно горе пълниха камиони и издасиха. Никъде не го Колко седмици подред. Абсолютно. 100% има съм хора, които хореха да я чистят. Чистят буклука в водата. Що вреди на селото? Отпадъка от найлони, търки, колими. Да са махли концесионера, тук 100 години не може да се възстанови района, буклуците им от мизери. Родник има руда за 200 години. Комунизма буклука продължи. И освен това, колко хора има, дето страдат от тази работа. Колко ракови заболявания има. Хвостохранилището е на 200-300 метра от селото. Точното и накрая доктора казаха, натиснаха доктора да каже, че не е от това. От началото той изтърва думата, каза, после Вие сте начетена жена, чукнете в компютъра да видите първо на кое пречи първо на глава, защото ви обещавам, че мангана. след 14 дена. Голяма фабрика. Снете един Гайгеров брояч да слезем долу. А някои хора да правят год цвети. Боровец. удобно. Боровец. От тях те влизат в един-два часа. Прави чест на тези хора, че работят много, че изкарват и тези блага, за да се гуши някой друг. Това вчера много ги бъде. Както и да е от тях, държавата наистина се взела. Другото знае, че Европа на богата е реална. Само да има може да може Какво ще направят за напред? и правила. И болниците. Съм охладена от това, което виждам тази сутрин. Обаче замминистър още от сега навърнал в пустата на лава да работа. Защо вашето предложение не го преразгледат?
Поне държавни Вашето предложение, защо не го правите? Бърка на другите насакъде. Става ни удобно. Хем за работник. И точно и такъв човек трябваше да бъде президент на държавата. Точно такъв човек трябваше да бъде президент на държавата. Зато, че и вашите съпартийци ме излагат. неделя работим, те не се смятат за Пратиха в малко. Ние клетка. не казвам, тъй. Наистина сте полезни. Наистина сте полезни.